Зоналният етап от ученическите игри по баскетбол се проведе в Стара Загора. Преди девойките 80-ти клас в Общинската спортна зала за първото място спориха училища от Стара Загора, Кърмов, и Хасково. Отборът на природно-математическа гимназия Геомилев Стара Загора поведи без проблеми селекцията на Сол Василевски, Левски, Крумовград и гимназия с преподаване на чужда езици доктора Сен Златаров, Хасково и се класира за финалите на ученическите игри. При юношите 80-ти клас участваха представители от Стара Загора, Димитров, Град и Кърджали. Селекцията на гимназия с преподаване на чужди езици Румен Роман Стара Загора победи природо гимназия Иван Вазов Димитровград град и Сол Петко Рачо Славейков Кърджали и доби право за участие на финалите на ученическите игри.